Ве, какво е това? Котва. На ухо и котва вътре. Ако е най-отгоре червено и гащите са догоре, значи е край. А да виждате какво мислиш? Да, ве, чакай, сега виждате сега да беляза. Това вече изглежда по-тежко. Той има втора дупка за уста. Светля, ти вече прекъсва. Това е думач. Това е... Къде? Ти реагираш на мен ли сега? Да, реагирам на теб. Аз нямам персинг. Редно е да имаш. Трябва да ще правим днеска, Цвети. За кома език. Да реагираме на различни персинги. И да си избереш един, на който Добре. да ти го Трябва да си избера от тях. О, да, задължително избираш, утре ти го правя. Айде да почваме тогава, ама не обещавам да знаеш. Няма такива работи. Кой това е персинг на пъпа? На пъпа. Персинг на пръст, между другото, много често си го правят. Стига, бе. Да, правят си го. Наистина? Даже някои си го правят отдолу и правят по-дълга халка, за да ти излиза като пръстен. Това е ефектно, да, може би. Ма добре, не пречи ли постоянно? Защото... Не, то тялото ти го отхвърляте или иначе. Пада това? Да. Добре, това, че се опира в костта, не пречи ли по някакъв начин? Не. Яко стане. Тя костта се доминира и Независимо, ако ти го е пробвал персиста в коста, тогава е проблем. Може да пробваме. Може да пробваме. Аз не съм правила, но може ти да не си... Не се правя такъв? Не. Аз не правя персинги, които смятам, че няма да дадат. Сега тебе. правя белези на пръстите, ще се направя татус. Ще направим после татус върху белега. Върху белега. Да. Аз ти е хубаво. Да. Тук вече е в жилата. Там направо и аз не знам. Не, човек, това ще е ужасно, като се движиш. Той предното и това са много такива зони, където постоянно ги мърдаш и нали, другите по принцип са на по-такива статични зони персингите, нали? Да. С изключение на езика може би. На езика е даже много по-леко, защото реално зараства много по-бързо, отколкото другите. Самата среда. Да, и не боли почти. Какво кажем за това? То няма какво да кажем. Това е ужасно. Добре, в живота ли е това? Не в живота, предполагам. Няма как да е под жилата, то просто... Просто кожата е над това. Значи се допира в живота. Топа е. Между другото, тя са криви, веднага ги видях на устата, вижи как са несиметрични. Тя му несиметрична устата отзад като звънци. Да, добре, това как се прави, как му бърка в гърлото с абоката до сливиците. Нямам никаква идея. Аз нямам никаква идея. Той изкривил абоката преди това, с кукичка. Не, просто му го е провиснал отвънка до устата. Да си дръпнат това с щипка. Ужас. Много гадно. Идеята каква е? Каква е идеята? Явно човека харесва някакви други работи. Да усеща края. Явно да. Допълнително удоволствие, не знам. Много гадно. Не ще мога да говоря. Или като яде дюнер да се вижда пирсинга, друг вариант не виждам. Ужас. Ве, какво е това? Котва. На ухо и котва вътре. Много ефектно. Това вече трябва да остане, нали? Да, това няма друг избор. Да, това няма къде отиде. Не. Тук вече ухото, ако си иска. Да. Що си режат крайниците? Ти виждал с прямо срязан език? Да, познавам една татуистка от Варна с рязан език. И аз се познавам пък. Тя, между другото, не си мисля, че не го е рязала, ами е имала обеца на езика, който го е побутвала. Аз проследих процеса там, с клечки за зъби, не знам си колко постепенно. Има и оперативно, да ти го срежат. Тега се, да. Това според мен имала флешка, са го е решила дефекта да направила ефект. Да не правиш. Интересно ме откъде е взела обецата, ама тя може да е самоделка, тъй че това е много секси, това е новите жартиери. Да. Какво мислиш? Виждал съм такива на гърба, много са им били странни, не знам, много непрактични и болезнено. Били си направил? Много ще ходят. Да. Добре, това нещо били останало? Да. Ще остане? Доста надълбоко е, виж. То е надълбоко, но в смисъл... Аз мислех, че това не е включено към пирсингите, по-скоро към това изкуство, където подкожно им слагат куки. Дето се дъпчат с куки. Не помня точно как се казваше. Много секси. Като нямаш пари за чорапи, не ти са мир чорапи или жартиери. Перфектно със сигурност. Добре, няма да прави проблеми това нещо, като постоянно се опъва. Може да пробваме.
Да видим нагледно как ще зарасне процеса всичко. Просто... Добре. Ама искам долу на поджилото, като връзки на обувка на моя, като се боя да имам връзки става. Няма да е толкова секси, майте. Ще пробвам първо там. Добре. Коя е тази реакция? Това не е нормално. Но не ги харесвам. Ами то е нормално, но аз не ги харесвам. Представи се той да ти се закачи за гащите. По принцип, да. Много гадно. Но то всеки друг пирсинг не е ли същата работа? То ще опъни кожата. За мен това е тегаво. Аз не харесвам дермала. То реално добре дермала под кожата ли от тя? Да. Под кожата, не е в кожата. Под кожата. В смисъл, имаш си столче, аз му викам столче, на което отива под кожата. Има винче, на което може да се закачиш различни камъчета, подобни неща, но като цяло пак тялото ги отхвърля доста често, понеже не е нормално. Прича малко на светофар. Ако е най-отгоре червено и гащите са догоре, значи е край. Значи е стоп. Значи не се пробвай. Да. Колкото по-надолу, толкова по-голям шанс имаш. Да, жълта. Може би това е. Не е имало цветове. Да. Иха. Това е слънце. Това е персик на поп слънце. Води се слънце. Слънце ли са? Да. Това е стил, между другото, за поп. Има се различни стилове, както се ушите. Аз сега го схванах, те са така. Да, може да се сложи напречно. Пробвал ли си нещо? Не. Никой не го иска принципно, защото е странно. Олдскул ли? За мен е олдскул, има всякакви хора. Да. Като цяло пирсинга на поп. Не знам как още не му отшумява времето. Другите не са много такова. Смисъл, аз и долу, но не съм виждал, между другото. Аз съм правила. На долната част на попа? Да, на долната част на попа. Ма рядко, нали? Рядкото се закача повече за гащите. Като цяло проблема на пирсинга на попа е, че се закача за гащите. И доста често дори като станеш и... Това е нещо нормално вече. Искам такова. Майтапа на страна, аз в принцип моменти, в които съм искал пирсинг е било на ухото и или съм искал тук просто нагоре или цялото ухо. Мисъл, Къде уха? На рафона, да. Аз си знаех, че си женствена, ама днес научавам още повече неща. Ти ли си искал? Две жени са. Откъде съм мотивиран? От това. От Наруто имаше един пейн, дето е с нали? Много яко успяха, често казвам, там са кефи. Няма лошо, аз харесвам мъже с пирсинги, ама не на всеки му ходи. Пък моето ухо Казваш, че няма ми ходи ли? Виж, зависи. Това вече е моето. Тега работа. Тежко. Но мисля, че не е единствено проблем това на джукато му. Да. Има все едно картридж игла в ухото. А завеждите какво мислиш? Да, чакай, виждате сега забеляза. И миглите отдолу. Добре, да. Ужас. Не мога да го гледам повече. Какво си цяло, че това е като змия. Това е втората е самоличност, когато я крие в себе си. Да. Много е ефектно, между другото. Ако светят в тъмното. Прилича на гущер. Много забавно. Може да разсмее всеки. Мъжки вариант с едно око. Страшно е. Страшно. Такива правила ли си? Не съм виждала дори такива обици. Не, долната устна. Да. По това наша? Да. Не чупи ли зъбите вътре? Не е удобно. Според мен това си разранява венците долу и става проблем. Голяма работа. Не, една дупка може да стане? Става рана. Буквално си разрязва кожата. Има ли зони, които се подуват повече? Пирсинг на вежата ти си като бит. Така да? Да, много тича, много. Ужас. Това е каталог. Има витрина, която трябва да изобрази пирсингите, то в човешко тяло това е погледнато. Ама няма така нахрущяла на ухото. Как няма? Тук вътре няма нахрущяла. Не е стигнал до там човека. Баси. Това мисля, че е от рекордите на Гинес. Да? Да. Той имаше един, така на българското експо, ако се виждава, имаше един дете целия. Елха. Дик. Баба ти след битака. Билайка. Ужас. Много тежко. Тежко му е. Скриманистия, да. Тежко му е със сигурност. 200 грама метал по главата. Това вече изглежда по-тежко. Нали ще му опъни носа надолу. Това дали е истинско? Силно вероятно, що не? Щом теб тема е, в това вярвам.
Нищо, настройваш се срещу мен това клюк. Знаем, че има война вече между нас, така че Да? да, има Добре, война, има. Аз ще видиш следващото видео в моя канал, какво ще направя. Аз няма да дойда. Аз ще говоря зад гърба. Кажи сега за пирсингите на венците. Тези, които са, по принцип, които се виждат под устната, се правят под устната на самата ципа, докато ципата, това да. не е окей. Добре, то тук всъщност трябва да има кост. На горната част може, но точно тук, където е... Не, защото, не знам, защото под венеца има кост. Който, в смисъл, пародонта е кост плюс венеца, който го облича и вътре влиза зъба. То става много такова пространство, което не знам, наистина къде ги бият тя и как. Това ще е ужасно. Те горните сякаш са точно между зъбите. Да, между зъбите съм съгласна, защото там имаш разстояние, но това долу е брутално. Това предполагам ще боли много повече от всеки друг пирсинг. Любимия ми пирсинг. Между другото и това ще боли много. Прича на Чичко Тривичко, виж, има си очички, да. Има си косичка. Как на подвижницата? Прекрасно е. Да. Много секси. Добре, опасно ли е на такива зони? Зони с много потни Да не жлези. те набият, освен насъбират се постоянно, имаш влажна среда, в която се събират бактерии. Като го гледам, този личната му хигиена е зеро, но със сигурност не е приятно. То е опасно на ушите само като ти попадне шампуан, камо ли там, където не е скъпано, сигурно от една година. Стига. Това е под коста. Това е под коста. Как под коста? Лошото в ситуацията, че е къса обецата. Не знам, много ще е гадно. Много ще е гадно. Това според мен е фейк. Не е фейк. Сигурно? Да. Добре. Как ще стане това? Това може да е фейк, защото е къса. И то лошото е, че тук няма на къде го изхвърли цялото. Трагедия. Ужас, много гадно. Добре. Допълнение към нашата професия. Да, това е. Пирсинг на носа, на ръката. Септум. Да, ужас. Интересно ми е кръвта, дали от мечката Между или от другото, пирсинга. съм виждал и сполучливи варианти на дермали с татуировки комбинация. Да, има. Някои много красиви. В смисъл някоя яка мандала в средата, много камъче, много красиво. И на ушите съм виждала, даже съм правила на ухото татуировка, заедно с мисъл, след това пирсинг точно там. Като допълнение, но дермалните пирсинги просто зависи много от тялото. Дали ще го отхвърли, дали не, персиста как се е справил, така че аз не ги препоръчвам. Накрая мога да станеш дупка в тато си. Тук Светли е пратил малко още татуировки щяка. Пирсинги за реакция. Този е динозавър вече. Той е същия пич. Дали? Да, виж му на това. Харесва ми прическата му. Да. Много добре. Ти ще ходи така, да знаеш. Като плешевееш се служа. Като гледам, че си тръгнал натам. Не снимам коса за цялото студио. Знаеш, това е такова. Това е истинско. Наистина се правят такива извращения на носовете, такива биволски. Когато не мога да те дишам. Това е снимката за нас. Ужас. То не са ря мой диша през носата. Трябва да се сложа на клипачите, за да не те виждам перфектно. Ще ходя. Светла тук сте се дублирали. Измамник. Хванахме та Светло. Той има втора дупка за уста. Когато не ти дават алкохол. Ужас. Вместо да му скрият ракията, да. Той може да говори с затворена уста. Човек, това изглежда като че устата му е обърната. Да. Много е странно. Добре, на тия пък най-са чуя, ето се правят такива дупки в... А не му ли съхва устата? И се хвали устата. Или не му ли тече лигата от... Яде супа. Как я делай? Сигурно сла тапи като пи. Дали? През другото време си мая. Ма той виж, че отпред има. През носа диша от няколко отвора. Да. Това е когато искаш още въздух. Аз. Сува си. Такъв филтър на колата за повече въздух. А като говори, дали се чува и от другите страни? Като сигурно. Грамофон. Да, озвучител. Ужас. Тук реагираме на един отраскан. Не знам, що е отраскан. Сигурно това отрасканото е татуирано. Или някакъв тип скарификация. Има вежди пак на рисуване. Ама не такива, които се правят при микроблейдинга. Това е тип татуировка много гадно, баба. Човек. Много гадно. Да се виждат вътрешностите на носа.
Отврат. Аз съм шокирана. Какви извращения се правят? Ай пак Това го видяхме, да. Ама това е друго. Звънци. Това е на жена, миналото беше на мъж. Да, ама виж интересно е устата, аз виждам някаква супер. Кръгла уста. Не, аз... Това не те ли прича на нещо друго, ако използваш малко въображение? Не. На моя приятел Пиги в малък вариант. Кое бе това? Виж, има 2 топчета. Аз имам въображение, на теб не си трябва. Ти си в пенсия. Че други неща виждаш. Да. Което за което си мисля. Да. Ве. Прекрасно е. Прекрасно е. Аз по-добра идея не съм виждала. Да, си продупча клипача. Това ще е много гадно. Постоянно да имаш нещо в окото. То се свиква сигурно. Да. Дали не е в някаква зона, където... Да, ужасно. Това е. Да, аз дори не знам какво да кажа. Ясно. Това е обеца за пъп там сложена, но За пъп ли? Да. Сега тия ще ги изхвърля, нали? Тази за пъп... Ма не, гледам, добре са направени, ама... Как ще се продупчиш така кръг? Носи си ножа там, човека. Да. Виж му... Вече не знам дали се води пирсинг. Как се прави това нещо? По-скоро жабка, която може да си носи някакви работи. Ключодържател, когато нямаш брада и се опитваш да компенсираш. Може се закачи тук с куки една брадичка, тук се дупчи един пирсинг, брадата надолу. Интересно, нещо такова правя ли си? Няма и да направя, като гледаш, виж колко добре заздравява. Това индикация ли е, че пирсинга заздравя тегъл? Да. Инфекция ли е това? Не знам дали е точно. Възпалява. Тръгнала да се възпалява, да. Разликата е между колко е червено, защото ако е така леко по-светло червено, докато това е леко кафеникаво. Има разлика. И факта, че обецата е по-къса от тази страна, но и пак това е подкожен пирсинг, доста често стават подобни неща. Секси. Какъв мустак. Майко, ако бях го срещнала по-рано. Ти си ще женена. Да. Естествено, ако ми свали някой от пирсингите да ми го сложи за пръстен, да, със сигурност. Аз съм негова просто. Вижте, сякаш има 2 уши. 4 уши искаш да кажеш. Другото не го виждам. Пича е интересен. Да, запомняш се. Автомонтьор. Супер разбирач. Абе, отдаден на професията си. А виж колко хубаво се съчетава с дракона. С дракона, да. С дракона има пирсинг на езика тук. Да. Светля, ти вече прекъсва. Това е тумъч. Това е... Къде? Какъв това дракон? Това пак е дракон, виждаш? Дракон без едно око с пирсинг на клипача да му го държи. Няма око. Да. Тук няма. Много да. Дали си е махнал окото заради пирсинга? Може да му е паднал. Може би те е видял в Инстаграм. Си отишъл. Май това са. Това ли са? Да. С тия толкова извращения за тази вечер. Да, сега трябва да спя. Нормален сън след това. Сега ще можеш да спиш. Пирсинга не е проблем. Въздуха, който дишам до теб, не е трудно просто да го приема. Почини се сега, след 2-3 дена те очаквам пак в студиото. Напускам фирмата. Отиди си. Аз щях да се отида, но имам работа. Тя предпочетя. Цвете е много... Не знам защо ми идва така в стихи. Цвете е много щастлива, работи с усмивка. Аз съм на сила в тази фирма, исках това беше от нас, абонирайте се и очаквайте следващите реакции, нещо интересно, нещо забавно, ще измислям. Но не е стони, той не е забавно. Да, повече няма видите в този канал. Да, това е.